През първи учебен срок учениците от 8А и 8Б клас разработиха свои настолни и компютърни игри, вдъхновени от историята и културата на Древна Гърция и Древен Рим. В продължение на няколко месеца учениците преминаха през различните етапи на създаването на една игра. Сформиране на екип и разпределение на отговорностите, разработване на концепция и стратегия, визуално оформление на продукта и подходящото му представяне. По този начин, осмокласниците успяха да превърнат учебния материал по български език и литература в неизчерпаем източник на знания и забавление, а и показаха, че могат да бъдат не само потребители, а и създатели на образователни ресурси. А за награда, скучните часове за преговор се превърнаха в интересно и оспорвано състезание. Така, значи имаха проект да направим игра с моите съотборници тук. Сме направили това на играта, тук карти за играта и поле, на което има бойно поле. Поле с полета с различни игрови ходове. И всъщност кой какво направи в нашия екип. Патрик рисуваше, той написа правилата, аз направих картите. Как се казва вашата игра? Антични приключения. Това е нашата настолна игра, казва се Значи истина. Правилата на играта са, когато хвърлиш задче, трябва да отговориш на въпрос или от тези карти, или от тези, на които имам нарисуван гръцки бог. И когато отговориш правилно на въпроса, преминаваш напред и получаваш 5 лева. И за цяло това сега ще опитам да играя. 3. И ми се пада такъв въпрос с ето такова квадратче. Когато се падне на такова поле, изтегляш от тези карти. Въпросът е какъв е Орфей. Орфей е гръцки бог, който свири на арфа. И да. Играта се казва Античен музей, тя е настолна. Играе се по средния начин, има 3 вида трудност на въпросите, лесни, средни и трудни. Играе се с едно зарче, което като метнеш, ако ти се проявиш, ако си падне минус 5, се връща се назад, ако е плюс 5 напред, плюс 5 е напред. Ако се падне на easy question, ти даваме въпрос, за да продължиш, ако не се връщаш назад. И така навсякъде с въпросите. И трябва, който стигне първи на финиш, печели.